Ма стига си ходил така, като че ли ти си ака. Но така прикляхване хич не е добро. Ай така. Той така ходи. Ма изправи се като мъж. Чеки малко. От бедро. А той все така ходи. Аз не съм Динко с бедрото. Не, си така. Е така ти е стъпката. Еми всеки си има това е... Като че ли памперсът е натъжал, е така. Мисля, че почти няма диоптър тук. Има. Много лек.